You take me down, spin me around, you got me running all. Lancer. Burnas. Лейзър добре разиграха там с... Феноменален бяха там с... Втори шанс! Мартин Раднев, невероятен чадър на един Комаршавелски. Страховита работа там. Стоя Чулаков. Браво, Тони! Браво, Тони! Така Блек. И отново Маршавелски. Феноменални чадъри там на така Блек. Отново Маршавелски. Феноменални чадъри там. Карун. Повярват. Рун Джонсън. О! Е! Няма какво да... Рун Джонсън.